Здравейте, днес ще ви покажа, извинете, че не съм на това тесте, но днес ще ви покажа в преглед на тесте. Един момент само да си оправя това, не знам защо не съм го върнал, просто защото ги снимам след друго. Един момент да взема тесте. Така, ето го тестето, става дума за узо тесте. Ако сте чували за узо, ето, има кутийката, няма нищо. По кутийката пише узо, жувари, нещо подобно, нещо от сорта. Впечатлението ми на тези карти е, виждам, че жокерите са обърнати и има едни и същи са жокерите. Ето го, няма разкриване на карти. Ето тук може да видите. Само да сложа пръст. Ето тук може да видите карта, която видях, че го има на всички. Ето тук пак, те са 3 жокера, 2 червени и 1 черен. Ето е картата. Така. Впечатлението ми, че виждаме, че има уплътнение, да не се виждаме. Ето тук. Има като накотяващо. Да не се ядат картите в стените. Мисля, съм сигурен. Но чакайте да си го върна. Това е много меко. Сигурно някой от вас може да има такива карти. Но мисля, че са рядкост. Мисля. Кутийката ще оставим на страни с жокерите. Дизайнът на гърба пише Узо жувари, нещо такова. Тирнавос Грис 1856 Синс. Ето тук виждам дизайна на гърба. Те са, мисля, че не са във форма за бридж, мисля, че са малко по-големички от бридж. Сега ще взема една карта. Сега ще взема една карта от бридж тестето ми. От отпятник тестето ми. Ще ги сравня. Ето, виждаме, че са по-широки самите карти. Ето. По-широки са. Сега оставим настрани тази карта. Не знам дали се чува от сега. Принцип, като съм по-далеч от микрофона, говоря по-силно, но така. Дизайн на високите карти, но това тесте е хубав. Ето виждаме тук на валето. Поп, дамата. Сега да намеря. Дама от червената боя. Лицата не съм сигурен, но май са еднакви. Ето и дизайнът на дамата на валето. На червената боя не съм изключително хубави, но на черната боя са великолепни. Просто дизайн на стилните карти. Съм очарован от него на черните високи карти. Сега ще намеря. Особено на валето на черните карти е много хубаво. Една дама, едно вале и един поп. Да. Виждаме на попа е много по-красив дизайна. Кои сравним? Поне аз мисля така. Така вадим дамата. На дамата е доста красив дизайна. Но на валето най-много ми харесва дизайна. Ето го. Дизайн на валето. Също вале пика. Много хубав дизайн. На вале пика.
правя впечатление, преди като съм ги имал. Ето, лепика какъв хубав дизайн има. Като стана дума в началото на клипа за кутийката. Ето тук, за не се мъчкат картите, но по принцип те са в опаковка вътре. И няма шанс да се надраскат. Но защото то ги придържа. В принцип би трябвало да ги придържа. Не знам дали по малък пакет. Ето така по малък пакет. Малки пакети ако слагам. Ето така. Дали ще се побере. Ето. Виждаме как става като се побере. Е така. Много красиво изглежда. Като се побере малък пакет с карти. Като се побере вътре. Изглежда много красиво. Ето и така също изглежда красиво. Но като сложим тук вече, ако натиснем, не сложим вече тук големия пакет и цялото тесте по-скоро. Виждаме, че не изглежда толкова красиво, но пак е хубаво тестето. Забравих да кажа, това ще преди знам, че разтиването и това. И ветрилото става хубаво на това тесте. Това беше от мен и чао!